Много сме на разходка с Борката. Борка! Ай, Бори! Ей, там е стало с овце. Много готинки. Ей, Бори! Добро утро! Ще ги бием ли днеска? По-хубаво е от другите, но няма да ги бием. Не, това трябва да го изпием сега. Трябва да бъдем реалисти. Ей! Кучето с буквата, която Христина не може да казва. Мисля къв си готин. Утрешната разходка е на Борко. Последното кученцо, което трябва да разходим преди да тръгнем за залата. Днес имаме само едно куче. Можем да погледаме състезанията и послушание и да пренесем нещо в България. Ще видим. Може би ще има интересни неща. Борко! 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 Нашата кочинка. Коля! Ден 2. На път към залата отново. Ден 2. Ето, трябва да го излагаме днеска. Какво забрави? Чехлите. Чехлите. Пантовките. Ми ще бягаш с гуминките. Айде отивай. Банда, вече сме на паркинга пред залата. Пред залата е силно казано, защото сега трябва да фанем шътъла, който ще ни закара до залата. И днеска имаме само едно помаранче да поставим, после ще включа директно от ринговете за послушание. Мисля, че ще ви хареса. Какво прещи, бе? Какво прещи? Браво! Чакаме си бушето, което ще ме закара до залата. Ето бушето, което ще ни заведе до залата. Дай назад. Done. Bye. What's that? GoPro. Yeah. Имаш каталог? Не, нямам. Съм купила.
Някакви хора се дърпат с кученцето си. Клетките има. Това не са клетки, ама направили си го мега яки. Аз вчера съм ги слухал. 멋진지. There's a light surrounding you. Breathe in slow. Breathe in slow. Your light's my light tonight. Your light's my light tonight. I'm ready to fly, ready to rise up in the fire. I'm ready to soar, ready to reach higher and higher. I'm ready to fly, ready to rise up in the fire. Oh, I'm ready to, I'm ready to, I'm ready to, I'm ready. Suddenly, I found a way to be wild and free. There's a path ahead of me, I can't breathe. I'm soaring, I can't breathe. No falling, no falling. I'm ready to fly, ready to rise up in the fire. I'm ready to soar, ready to reach higher and higher. I'm ready to fly, ready to rise up in the fire. Браво. Сега ще пробваме късмета. Може ли да спечелим? Какво се чудиш? Тук се упражняват за някакви неща. Апорт на дъмбел. Забавляват като цяло хората. Тук всичко го правят с бахти, удоволствието и супер се забавляват. Всички си супер приятелски настроени. За разлика от So, Pippi, rather keen to give the dumbbell back there. Skip the bit in the middle where you have to sit. So, well done, Beatrice. Тук е празник. Ей, шампионе!
че в пуделското царство средни пудели. Сега ще намерим стандартните, там са миниатюрните. Стандартните са в 10 ринг. И там горе над всеки ринг има номера, които не се виждат отдалече. Ръчка. Ето ги стандартите. Гледай за какво става въпрос. Штант. Те си имат направо зона. Има и фотка къде Не знам по-рано дали ви разказах за бенчовите, които са тук, но това е мега доброто решение. Около всеки ринг, както виждате, тук е ринга с чоколата, си имат ето такива местенца за всяко куче. Всеки номер отговаря на кучето, което е. И си нагласяш кученци, клетка, багаж, всичко. И така има за всеки ринг оставени достатъчно места и винаги имаш място. Около самия ринг са наредени много столови за хората, които искат да ги следят. Ето както тече съденето на чоколадата. Другото, което ми прави впечатление е, че страшно много хора идват само за да гледат изложбата, без да имат дори куче, което е много яко. Надявам се и в България да стигнем поне малка част от това, което правят тук. Тук ги има всякакви луди. Не. What do you feed your dog, sir? What? What do you feed your dog? It's complicated. Is it? Това е едната зала, погледната отгоре. Мисля, че са общо 5 такива. Я кажи как мина днеска? Много добре. Не очаквам. Най-накрая се усмихна.
Тя е доста скромна, но двата класа ги спечели. Ето този малък звяр. Тук прикарахме този малък е нелегално и излизаме по-рано в 4 часа. Защото иначе трябва да стоим да чакаме в 4, за да може да излезе кучето навънка. Отново сме в шътъла и отиваме към паркинга. Прибираме се от изложба и какво видим? Груминг студио Поле. Борко, ти става мокър ли си, бе? Тя Поле по-мокра от тебе. Ще ги чувстват така шпинка. Комете, бе? Заспали. Малко е мръсен прозореца. It's not exactly what I like. Calling home is over dead. Lying wide awake at night. 'Cause I'm up to what you said. When you hold me, I'm slowly being mesmerized. I'm mesmerized. Lying wide awake at night. Seeing pictures in my head. With you, I leave the lights on. Ooh, a different point of view. Банда, ден пореден. Почваме да разхождаме кучета и отиваме към залата. Много малко ще побягаме.